Аз се казвам без БГ. Ако искате, може да се абонирате, за да щупите бутона от лайкове и да напишете коментари дали искате да качвам други клипове. И сега ще играем на Ace The Horror Game. Тук до мен е CSBG. Ако искате, може да се абонирате за него, да щупите бутоновете от лайкове, ама да ги щупите. И той има доста хубави клипчета, които има 100 гледания и 20 харесвания и 10 абонирания. И както, ако не знаете, аз имам същата игра. Добре, ще аз му я казах. Той ми я подсказа. И днес ще играем аз и той. Ние двамата. Да. Ето. Той има също като мене. Започваме. Аз трябва да събера 20 турбички с пари. Аз не знам колко. Трябва 10 игра. 20. Ще по 20. Може и по 12. Аз съм я превъртял с 12. Само с 12. Ти къде си? Долу ли горе? CSBG малко ще се забави, не знаете. Ти слизаш долу. Долу не се среща. Майче, видях око. Виж къде е. И тя е в мазето. Бегай! Бързо да е! Още не повтаря. Абе, тя за теб. Тя е до Рум. И нека да ви обясним правилата. Когато отгоре пише червено Рум, значи е близо до него. Когато го няма, значи е далеч. 20 аз. Аз се включвам. Внимавай много. Я виж на картата къде е. Там картата. Ти къде си това? Искам си намеря око. Най-много аз знам къде се срещат. Ето го, окото. Върни се. Ето го. Ето. Да. Чакай, че си взема с две. При часовника има един. Я виж къде е. Чакай, ще си взема две. Къде е тук? Нали тук при часовника трябва да има. Да. Чай тук горе. А ти си... Тя на третия етаж. Ще се го намерим. Тук има нещо. Турбичка. 2. Това е вазичка. Опа. Тя е наблизо. Око. Още ли е на третия? Не. Тя слиза на втория. Аз па се връщам назад. Дай се кача на третия. Ти си на втория. Къде слизам към мазето,
изключвам. Колко? Хора, това беше от мене. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, щупете бутона това, което пак повтарям, без BG се казва. И до мен е CSBG. Абонирайте се и за двамата, щупете бутона от лайкове и за двамата. И напишете коментари, които ние двамата ще си прекръстим канала на нас двамата, или той ще качва клипове, или аз негови, или аз мои, така ще се разделяме. Това беше от мене. Дано да ви хареса. Лек ден!